Марец приема Литекс, след като първата среща в Ловеч завърши при 0 в равенство. Вестник Марко обрече новият договор на Диего Симеоне с Атлетико Мадрид ще бъде до 2021 година. Ако Симеоне го изпълни до края, той ще стане най-дълго задържаният със старши тренер в историята на клуба. Аржентинецът, който Шевченко през декември 2011, действащия договор на бившия клуб изтича през 2016. Прави май да не говориш. Обаче към края на деня и той да премине в сняг. В Тракийската низина и крайните югозападни райони ще превали дъжд, вятърът през деня ще бъде слаб, предимно от изток, температурите сутринта ще бъдат между минус 3 и плюс 2 градуса, максималните дневни стойности между 4 и 9. 24 часа в денонощието, само рок музика. София, 89.